Днес ще ви представя няколко неща, които може да направите с табло, някои базови графики, ще ви покажа откъде може да си свалите свободно достъпни данни, а най-вече откъде може да направите, да си свалите тестова версия на табло, а това е именно от нашата страница team-vision.bg от решения и на нашата подстраница с табло. От тук може да свалите 14-дневен безплатен достъп до табло и да изпробвате функционалностите на този продукт. Следващата стъпка е да ви кажа откъде може да си свалите данни, свободно достъпни данни. Един пример за това е порталът за отворени данни на opendata.government.bg. Тук може да намерите много различни по вид данни, които са предоставени от Държавната администрация на България. Може да намерите, примерно, регистър на паметниците на култури, или военни паметници, или каквито и да било по общини, регистрираните аптеки, фармацевтични обекти и така нататък. Може да намерите много различни по вид данни. Някои от тях са много добре структурирани, други не чак толкова добре, но при добро желание може да си свършите работа. За целите на днешния семинар аз съм избрала именно данни от този портал и това е качеството на атмосферния въздух в София през периода 2011-2015 година. Има предоставени три източника, съответно за финните прахови частици с размер 2,5 и 10 микрометра и за нивото на азотния диоксид в София. Защо съм избрала точно тези данни? Може би си спомняте на шумелия случай от миналата седмица на новината на Световната здравна организация, че България е на второ място в света по смъртни случаи заради мръсния въздух. И сега ще проверим доколко нашия въздух в София действително е мръсен. За съжаление не открих данни за цяла България, само за София, но както знаем, столицата ни е един от най-мръсните градове в България. Нека да проверим колко мръсна е нашия град. Първо ще разгледаме какво представляват тези три източника. Всъщност това са три CSV файла, които аз предварително свалих и отворих с Excel. Какво съдържат тези данни? Съдържат показателя, мерната единица, датата на която е извършено изследването и няколко различни станции в столицата, от които са взети данните. На първия източник, който е с азотния диоксид, забелязвате, че станция Младост няма запис за доста дълъг период от време. Някъде вече към края на 2015 година се появяват някакви данни, но пък станция, коя е следващата? Орлов мост, пък тогава по някаква причина спира подаването на данни. Следващия източник е нивото на въздушните прахови частици с размер 10 микрометра. Виждате, че таблицата е структурирана по същия начин, но има и една колона в повече, която е средноденонощната норма съответно за този вид замърсител за столицата или изобщо за България. Средноденонощната норма, която е приета и която не е препоръчително да се надвишава. В предния източник, който е за азотния диоксид, такава норма няма. А третия източник, който е за въздушните прахови частици с размер 2,5 микрометра, виждате, че файлът е структуриран по абсолютно различен начин. Колоната, която е примерно за станция Хиподрума в предните две таблици, тук е в редове, данните са в редове и единствените данни са само за Хиподрума. Няма данни за другите станции. Дружба, Павлово, Копитото и така нататък. Тоест, трите източника изглеждат по абсолютно различен начин. Въпреки, че реално трите са CSV файлове. Така, как можем да ги отворим с табло? Има няколко различни начина.
Когато отворим табло, можем съответно да си извикаме нашия източник и да си изберем нашия източник на данни. Съответно, табло отваря нашия източник и тук виждаме в ето това поле отдолу, виждаме по абсолютно същия начин разположени данните, както са в нашия първоизточник. Съответно, има няколко начина да отворим нашите данни. Единият е чрез Data Blending. Data Blending ще рече, извинявайте, първо ще ви покажа Join. Join ще рече от различни файлове да направим съединяване на тези данни по някаква колона, като този join може да бъде вътрешен или ляв join за Excel и за CSV файлове, вече за другите източници, като сървъри, SQL и така нататък, може да бъде десен или full join. Единствената колона, която в случая бихме могли да използваме за осъществяване на този join е по дата. Но за съжаление не сме сигурни в нашите източници. Дали всички дати са на лице и в трите източника. Тоест, ако направим ляв join, може да изключим част от данните от втория източник и след което и от третия. Тоест, този случай, или ако са в пълния наш източник данните са непълни, т.е. режеме си част от данните от втория и третия източник, което ние не желаем да правим, естествено. Тоест, джойна в случая не е добро решение на нашия проблем. Другия вариант е да направим Data Blending между тези източници, когато чрез два различни източника на данни ги присъединяваме. По този начин взимат данните и от левия и от десния наши източници. Може и да са 3, 4, колкото пожелаем. Но това решение също не е много добро, защото по-трудно се борави, когато имаме повече от един data source. Това може да го направим. Това е препоръчително, когато работим с различни по вид data source. Например, когато използваме Excel-ски данни с SQL сервер или някаква друга комбинация от данни. Тогава е препоръчително да работим с Data Blending. Но тъй като виждаме, че нашите източници са доста близки като визуализация, те са един вид източник, CSV файлове, т.е. с кратки преобразования в самите тях, ние ще можем да направим данните удобно структурирани, така че да използваме тяхната максимална функционалност. В нашия Excel-ски файл аз лично съм си инсталирала едно add-in приложение, което вие лесно може да си свалите от страницата на табло. Add-in приложение, което преструктурира вашите данни от Excel в удобен за табло вид. Нека ви покажа сега как работи това приложение. Стъпвам си на първата клетка, която искам да преструктурирам и казвам на табло, т.е. на Excel случая, използвай този add-in от табло и преструктурирай нашите данни, като направиш от колоните редове. По този начин се появява втори таб, ето нашия първи таб с оригиналните данни, и втори таб, в който се съдържат всички наши данни от първия таб, но са структурирани по редове. По този начин във всеки ред имаме само по една уникална информация. Тоест за станция, ако в първия таб за първия ред на дата 1 януари имаме на един ред 6 или 7 уникални данни, вида уникални данни, то в втория таб имаме само един вид уникални данни. Нека ги преименуваме сега. Това ни е станция, а това ни е стойност. Така. След което ще направим същата операция с нашия втори източник. По абсолютно същия начин ще използваме този табло add-in, за да преструктурира нашите данни от колони в редове. По същия начин
ще използваме, за да си кръстиме станция и стойност. Но забелязваме, че във втория източник има една средноденонощна норма, която е 50 микрограма за кубичен метър, а в първия нямахме. По тази причина ще се върна обратно в първия източник и ще поставя една колона, която ще кръстя по същия начин средноденонощна норма. И аз предварително проверих в интернет всъщност каква е средноденонощната норма за случая за азотния оксид и тя е 40 микрограма. Значи не съм сигурна дали, малко форматирането естествено в Excel не е такова каквото винаги го желаем. Не съм сигурна дали е 40 микрограма, тъй като има различни норми. Има средноденонощна норма в интернет, има показана средногодишна, средночасова, но това, което аз видях като информация, беше 40 микрограма средноденонощна норма. Ако греша, се извинявам, но предполагам, че разликата не е съществена, ако не е 40 микрограма. Вече имаме един добре структуриран файл, който абсолютно съвпада с другия, който ни е за въздушните прахови частици 10 микрограма. Аз мога спокойно да си копирам данните от файла, който е 10 микрограма и да го поставя отдолу на нашия файл, който е за азотния оксид. Само ще си махна ето този ред. Сега, третия ни файл е структуриран точно по този начин. Тук се намира станцията, съответно имаме дата, имаме и норма. Единствената разлика е, че са структурирани по различен начин. Само в третия файл ще си променя малко информацията. Само секунда, извинявам се. Ще си променя информацията съответно за станцията от София Хиподрума. Ще я променя само на Хиподрума, за да съвпада с всички останали, с информацията от останалите файлове. Съответно тази колона се намира тук. Добре, и другото, което остава да сложим, е нормата. По същия начин, нормата в случая е 25 микрограма, поне аз така проверих в интернет. Това е информацията, която аз открих. Възможно е и за нея да греша. Ако греша, се извинявам. Тъй като и в този случай имаше разминавания за средноденонощната, за средногодишната и за съответно за средночасовата. Копирам си данните и си ги поставям отново в само секунда. Така. Отиваме най-отдолу и си поставяме нещо не съм копирала. Връщаме се. Естествено, винаги така се получава, когато има живо предаване. Не всичко се получава от първия път. Изтриваме си паразитния ред и получаваме една добре структурирана таблица, в която имаме на всеки ред уникална информация и само едно нещо ни липсва, т.е. не ни липсва е неточно и това е мерната единица. В случая виждате, че тя е зададена като UG на
кубичен метър, което нищо не значи. Всъщност правилната мерна единица е микрограма, а точно това ми липсва, затова аз ще го променя. Да, вече изглежда чудесно. Нашата таблица ще си я съхраня като един нов файл и ще я кръстя София 2011-2015 година. Виждате, с не много тежки преобразования, даже напротив, съвсем леки преобразования, ние структурирахме нашата таблица в удобен за работа вид. И сега отново в нашето табло, връщаме се в него и ще си заредиме нашата таблица, която си създадохме. Зареждаме си таблицата. Естествено, втория етап, който виждате, че се нарича табло, тъй като първият етап все още си седи информацията, която е за азотния оксид, първоначално структурираната наша база данни. И още при зареждането на източника аз искам да си поставя един филтър. Филтър на ниво Data Source. И това е за показателите. Виждате, че като отворих филтъра с показателите ми се получават много различни стойности. Всъщност защо е това? Сега ще ви покажа. Ако в самия Excel сложим филтър, всички знаете как това става, и избереме на нашия показател, виждате колко различни по вид филтри имаме. Ако имаме, освен азотния диоксид, имаме триоксид, четириоксид, петоксид, изобщо не съм сигурна дали такива съединения съществуват, както имаме и празни полета. Нека разгледаме празните полета първоначално. Да, веднага може да прецените, като гледаме, че това е, нормата е 40, че това са за азотния оксид, т.е. там има непълни данни. Във файла, който ни е за азотния оксид, има непълни данни. Но аз не съм сигурна тези данни действителни ли са, не са ли действителни, така че аз ще си изключа тези непълни. Ето виждате някакъв азотен триоксид, а мерната единица даже не е на кубичен метър, микрограма на кубичен метър е някаква измислена, т.е. аз ще изключа тези данни, защото не съм сигурна в тяхната истинност. И това мога да го направя в Excel, още на ниво източник, като си оставя данните, само които ни интересуват за азотния диоксид, за въздушните прахови частици с размер 2 и 10 микрометра. По този начин всички данни, които сме вкарали в Excel, сме сигурни, че са коректни и може да работим вече активно с тях. Всъщност как става визуализациите? Ще ви покажа няколко много прости визуализации, които всеки от вас може да осъществи сам, да види просто колко лесно става. Примерно за нашите дати ще си избера стойностите. Ето първоначално виждаме по години как се развива съответно нашите данни за трите показателя на замърсител. Можем също да покажем как се развиват съответно на 3 месечия и на месечна база, но можем да покажем и съответно как ето това е сбор от всички месеци януари, всички месеци февруари и така нататък на нашите замърсители. Забелязва се веднага, че имаме в зимните месеци едно повишаване на замърсяването и в летните месеци едно намаляване. Но така ли е за всички години? В момента виждаме сбор от всичките 5 години по месеци. А ако искаме да разгледаме като една непрекъсната крива, то виждаме, че действително това се повтаря за абсолютно всяка година. Зимните месеци са по-мръсни, летните месеци са по-чисти. Това най-вероятно се дължи на битовото отопление. И така ли се случва за всеки един показател? Имаме 3 показателя, съответно частиците, фините прахови частици с размер 10 микрометра, в случай изглеждат най-големи като брой.
тези с азотни оксид по средата и въздушните прахови частици с 2,5 микрометра са някъде в дъното. Но ако си спомняте от нашите екселски таблици, всъщност това не е точно така, защото имаме само от една станция, именно от станция Хиподрума, имаме данни за въздушните прахови частици с размер 2,5 микрометра, а другите стойности са показани като сбор от всички станции. Така че тази информация в случая така показана не е съвсем коректна. И за това аз ще си сложа един филтър, по който мога да си филтрирам по станция. Примерно ето за станция Хиподрума само. Поглеждаме трите показателя и виждаме какво е нивото на трите показателя. Съвсем не праховите частици с размер 2,5 са най-ниското ниво, даже напротив, азотния оксид се оказва, че е с най-ниско ниво. Ако погледнем за някоя друга станция, показателят с въздушни прахови частици 2,5 микрометра изобщо липсва. Тоест, трябва да внимаваме, когато показваме нещо в табло, трябва да внимаваме по какъв начин го показваме, за да е истина, тези показания, които показваме, да са истина. Какво ще можем да направим с тези данни? Естествено, ние искаме да сравниме с нашата норма. Ако сложиме съответно нормата, какво се получава? Една крива, но това също така не е истина, тъй като нашата норма реално трябва да е някаква права линия, която да показва средноденонощната или в случая средномесечната, тъй като сме разделили по месец. Само ще направя няколко редакции. Така ще си обърна редовете, за да се виждат по-добре месеците. Нашата норма де-факто трябва да е някаква права линия. Т.е. в случая тази норма не е съвсем коректна. И нормално, това е средноденонощна норма и тя коренно се различава от тази, която е средномесечната. За да си направим средномесечната норма, всъщност ще направим едно калкулирано поле, в което ще го кръстиме само норма, може би по-добре на кирилица, тъй като всичко останало ни е на кирилица. И ще кажем нашата средноденонощна норма, умножена по броя на дните за годината, 365, но естествено трябва да разделим на броя на месеците, делено на 12, за да получим средномесечната норма. Приблизително тази калкулация е вярна, тъй като има месеци с по 30, да, има и с по 31 дни, има и естествено от февруари с 28 или 29 дена на високосна година, но в общото приближение тази формула е вярна. И след което, като вече е нашето калкулирано поле, виждате как изглежда, появи се един знак за равенство пред него. Когато сложиме в визуализацията нашето калкулирано поле, се появява и нашата норма. Вече нормата ни изглежда много по-добре. И сега искаме да видим как се движат нашите стойности всъщност в София спрямо тази норма. Ще ги поставим на една обща таблица. Да, изглежда, че нашите стойности са всичките в норма, но ако забелязвате скалата в ляво и в дясно, не са абсолютно еднакви. Трябва просто да ги синхронизираме. И сега какво виждаме? Действително, в зимните месеци ние дишаме един много замърсен въздух, докато в летните месеци нашия въздух се движи в нормата. Съответно, появи се легенда за нашата норма и нашата стойност. С хайлайт може съответно да правите сравнение кои дни, т.е. кои месеци по-скоро в случая са в норма и кои не са в норма. В случая с това калкулирано поле трябва да внимавате, тъй като то се отнася за нормата на месечна база. Ако ние, например, искаме да разделиме това вече на дневна база,
това калкулирано поле няма да работи, защото тогава трябва да работим с калкулираното поле, т.е. не с калкулираното поле, с оригиналното поле, което показва средноденонощната норма. Така че трябва да внимавате, когато правите някаква калкулация, трябва да внимавате към какво се отнася и какво искате да показвате с нея. Добре, направихме си нашата първа визуализация. Може да направите някакви заключения от нея, но искаме така, аз много обичам да правя визуализации съответно по малко по-различен от този начин. И сега ще ви покажа как. Ще си направя копия на нашия шит и само ще променя на нашите стойности да не е като линия, а да е като кръгчета. Виждате как се промени нашата графика. Ще увелича малко, т.е. ще си поставя нашата стойност на размер. Малко ще увелича размера на нашите кръгчета, така че да изглежда по-интересно. Ще променя малко прозрачността и ще си сложа една рамка, за да се виждат по-добре. Виждате така направена визуализацията, изглежда съвсем по различен начин, отколкото предната. Също е много интересна, до мен лично ми стои малко по-красиво и ще си сложа някакъв етикет, все пак за да знам какво показват тези линии. Нали, в случая има някакъв цвят, но аз искам да сложа малко повече информация в самата графика. И за това ще си сложа информация за показателя и съответно за мерната единица. Ето вече имам за абсолютно всеки показател какво показва. Дали кой е замърсителя и каква е мерната единица. И може лесно да видим кои точки са ни извън нормата. Освен това ще направя малко по-детайлна нашата информация, като сложа на съответно информация за нашите станции. Ето вече има на tooltip. Само че не е тук, а на нашата точно тук трябва да бъде. За нашите станции детайлност. Имаме детайлности за нашите станции. Съответно за всяка точка виждаме точно от коя от коя станция се намира, което ни показва, т.е. можем да правим различни справки за по-детайлни справки от нашите данни. Нещо друго, което може да направим е да погледнем как се движи нашето замърсяване във времето. Дали съответно намалява, нараства или е в същите граници. Ще си направя отново копия на нашите данни. Ще махна съответно, първо ще направя обаче един тренд, да погледна как се движи в времето. И това е тренд линия, като аз мога да избирам вида на тренд линията. Аз ще кажа, нека да бъде права линия. Появиха ми се твърде много данни, ще си махна нормата и ще променя малко нашата вида на тренд линията. Ще махна тези доверителния 95% доверителния интервал и се получава една много красива графика, която ни показва всеки един от замърсителите как се движи във времето. За наша радост виждаме, че замърсяването с времето намалява от 2011, от началото на 2011 година до края на 2015. Надяваме се това да е по същия начин и за останалите станции за показатели, не само за хиподрума. Да, действително са така. Доволни сме от това. Само исках да ви покажа, тук пропуснах да ви покажа всъщност коя е най-чистата станция в София и това е Копитото. И е нормално, все пак тя се намира на Витоша. Вижте
годишните норми са много под, годишните стойности са много под нормата, което така надяваме се скоро да го постигнем и за другите наши станции в града. Също така можем да си направим една прогноза. Какво ще ни е нашето замърсяване за 2016 година. Ще си направя отново копия на нашите данни и ще кажа на табло, че искам да направи форкаст на данните. Само ще махна нормата да не стават прекалено много данните и съответно малко ще направя редакция, като отново махна този 95% доверителен интервал, за да не става прекалено пренаситена нашата визуализация. Ще сложа също така някакъв стойност, нашите стойности ще ги сложа като текст, но искам този текст да е само в края така на нашата края на нашите линии. Така по този начин изглежда нашата визуализация не прекалено пренаситена с цифри, но в същото време достатъчно информативна. Също така можем да сложим някаква дроп линия. Тоест, когато ние натиснем на дадена точка, да ни показва съответно по хоризонтала и по вертикала къде се намира нашата стойност, за да е по-лесно да можем да се ориентираме в съответната визуализация. Виждате как отгоре заглавието ни седи като sheet 4. Лесно мога да си го променя, като сменя всъщност името на шида и в случая ще кажа това е прогноза. Да, нашата прогноза за 2016 година изглежда сходно с предните години, но аз лично забелязвам едно намаляване в нашите показатели. Тоест очакваме прогнозата ни е през 2016 година да дишаме по-чист въздух, дано. И съответно тази лоша статистика за втори в света по смъртност от лош въздух да се промени. Какво още може да ви покажа като визуализация? Ако по някаква причина някой от вас изиска да направите таблица, която да е чисто числова таблица, аз лично ви препоръчвам да не правите класически, по всякакъв начин да избягвате класическите таблици, защото те не изглеждат добре и не са информативни. Но ако все пак някой по някаква причина изиска от вас да направите такава таблица, аз лично бих ви посъветвала да направите съответно таблица, която да е която да изглежда малко по-цветно. Нали, да използвате само малко разместване ще направя, защото не ми харесва вида, в който в момента изглежда нашата таблица. Ето за показател, за станция. Ще си махна филтъра. Така, и ще направя една ето такава цветна таблица. Ето нашия показател. Ще върна станцията отгоре, датите и виждате, че вече се промени. Нашата таблица изглежда малко по-добре. Ще променя цветовете. Естествено, може да избирате от палитрите на табло, каквито вие си решите. Ще сложа, естествено, високите стойности да са в червената, пък ниските в синята гама. Нека погледнем какво се получава. И също така, на същата тази таблица, можех да си сложа центъра, да ни е в нашата норма. Ако вземем, примерно, показателя, който е с най-висока норма, именно азотния оксид, неговата средно денонощна норма е 1520 приблизително микрометра за
за всеки един от месеците. Ще сложи именно горе-долу тази стойност да е в центъра и се получава нашата таблица по съвсем различен вид. Виждаме станция младост, има липсващи данни. Нека просто покажем нашата станция като филтър и ще махнем станция младост, за да изглежда малко по-добре нашата таблица. Тоест, ако се наложи да правите таблици, аз лично ви съветвам, правете този тип хит чартове, които хем имат данните за стойности, но може да използвате една цветова палитра, за да ориентирате потребителя или зрителя всъщност какво точно показват вашите данни. А още по-интересно може да стане, ако сложите така някакъв филтър, примерно за дата, и вече можете да променяте вашите данни от съответно по дата, по някакъв различен период. По този начин ще си направите таблицата по-информативна и по-красива. Но не ви съветвам да правите таблици. За това може да използвате естествено Excel. Така, какво друго мога да ви покажа? Нека ви покажем сега, примерно по дата. Отново ще кажа, нека да е така непрекъсната стойност. Ще сложа само, че в случая на стойност нашите данни. Получава се отново нашата позната крива, но този път ще е от цвета по станции. Виждате, получава се сходна графика, каквато с нашия първи шит, но в случая информативността е в нашите станции. Т.е. виждаме данните, общия сбор от нашите замърсители по всяка станция. Но отново станция Хиподрума изглежда най-мръсната, т.е. пак трябва да внимаваме всъщност, че станция Хиподрума съдържа повече данни, отколкото останалите станции. Затова има два варианта. Единият е показателя да го сложим на детайли, но тогава се получава нещо не много красиво, т.е. прекалено много линии съдържа нашата графика. Аз лично ще го сложа като филтър и съответно ще избирам само показателят, който в случая ме интересува. Ако избера само показател 2,5 микрометра, тогава да, действително си показва единствено станция Хиподрума. Но ако избера някои от другите показатели, тогава се вижда всъщност данните от всички станции. Така може да направим една съпоставка, коя е най-чистата и съответно най-замърсената станция. Т.е. въздуха в кой квартал е най-мръсен. Нека вземем все пак и данните от азотния оксид и от фините прахови частици с размер 10 микрометра и забелязваме, че станция Павлово и станция Орлов мост може би държат така първенството по най-замърсени райони, което не е хубаво, но в същото време и станция Хиподрума така не е много чиста. Надяваме се това да се промени. Аз лично съм учудена за станция Павлово, тъй като тя се намира все пак в полите на Витоша и не очаквах така да има такова замърсяване. Естествено, ето го нашия рекордьор, Копитото. Какви още графики може да си направим? Естествено, много различни. Ще ви покажа една графика, която е така простичка. Даже ще си направя копия на съответния, само че не на този. Нека да отново на първия шит. Ще махна нормата и от картата Show Me ще си избера примерно ето такава визуализация. Прекалено голяма информираността за тази карта. Малко ще променя съответно, примерно, оцветяването да ми е по станция. Нека да избереме всички и имаме малко детайлност
на база месец, нека да направим на база година, така за да не е прекалено детайлна. И отново може да гледаме както за 2, 3, 4 станции какво ни е процентното замърсяване. Или съответно за всички, но естествено експертите съветват, когато искаме да показваме процентно нещо на база процент, да не използваме този тип таблици, които са площни таблици, защото от тях не можем да изкараме, да извадиме така информираност, сравнение, всъщност едното спрямо другото, кое е по-голямо, кое е по-малко. Тоест, нашето око може да ни излъжи за това. За това обикновено е хубаво да има като текст и някакъв, съответно, някаква цифра, която да ни ориентира всъщност какво показва тази площ. Да, в случая, ето тези двете са сходни като стойности, но съвсем не изглеждат еднакво. Тези двете клетки. И сега ще си направим един дашборд от някои от нашите визуализации. Първоначално ще си зададем размер на нашия дашборд. Нека да бъде автоматично, така че да ни вземе целият екран. И с лесни движения, с drag and drop, ето тук може да погледнем какво сме създали и с drag and drop движения да си изкараме част от визуализациите, които искаме. Примерно това ще е едната. Да кажем ето втората, да видим как се извършва нашето замърсяване по станции. Може би щеше да е хубаво да ви покажа все пак една примерно един бар чарт, да кажем за всяка станция и показател. Може би да ги обърна, ще изглежда по-добре. И съответно каква ни е стойността. И може да го отсветиме по години. Нека сложиме и един етикет, за да виждаме какво изобразява. Така е една не лоша графика, която показва всъщност като стойности за всяка година как се развиват нашите замърсители. Нека включиме и последната графика, която създадохме. Нека включим и нея в нашата визуализация. Ще си махнем съответно тези заглавия. Ще сложим едно заглавие на като цяло само качество на атмосферния въздух. Ще си го сложим на нашата визуализация. Така, нека да е по средата. Малко ще намалим шрифта, за да знаем все пак какво показваме. И вече от тук можем да правим най-различни промени от типа да преместваме нашите легенди по какъвто начин на нас ни харесва и по какъвто начин ни е удобно. Можем да скриваме част от легендите, всъщност тези, които смятаме, че не са ни необходими. И да правиме най-различни визуализации с нашите данни. Нека да си направим един малко да си поиграем с данните, които имаме. За съжаление, аз не си кръстих моите шидове по никакъв начин, което в случая не ме ориентира, но нека избера, примерно, че втори шит ми контролира всички останали с Select, чрез Highlight. Не ви съветвам да правите като мене, да не си кръщавате шидовете, винаги им давайте имена. И в нашия случай, когато ето в случая не съм си избрала коректно шида, който искам да контролира останалите,
Да, той контролира само себе си. Не само себе си, излагах ви. Ето виждате как се хайлайтват в момента и стойностите по другите шидове. Примерно мога да кажа ето на тази таблица, която ми е за контрол на станциите, мога да кажа да се контролира абсолютно всички станции и по този начин виждате как когато добавям, примерно, или махам някоя станция, моите данни се променят. Също така това ще направя същото и за моите източници. Нека, тъй като източниците са ми еднакви за всичките шидове, ще казвам всъщност кой източник да ми показва и кой да ми скрива. Виждате как се променят нашите данни и как може да правим едни прекрасни справки и с така показаната информация. Естествено, всяка една от тези легенди или съответно филтри може да казваме какво да контролира, по какъв начин и да си правиме справки, желаните справки. Също така можем да направим някаква справка от гледна точка, която искаме да разкажем като презентация. Примерно във времето как се развивала нашето замърсяване. Да кажем да започнем от 2011 година, след което да преминем нататък във времето през годините и да си направим едно така нареченото стори. Това как става? Всъщност ето примерно нашия дашборд, само нашия дашборд, когато си го сложим на нашото стори, може да кажем примерно, ето искаме първоначално за 2011 година, да покажем как са развивали нашите стойности, след което примерно ще направим повторно, ще повторим нашия дашборд и ще кажем за 2012 година и така нататък. За 2013 примерно, вече за 2013 искаме само определена станция, примерно. В случая не изглежда много добре, защото не съм форматирала по правилния начин. Нека кажем автоматично, за да вземе целият екран, за да се вижда по-добре. Примерно за 2013 в случая, в следващата страница на нашото стори, ще кажем, че искаме да виждаме само трите най-мръсни станции. Ето ги тях. И нека да включим и показателя за MP4. И когато направим така една разходка вече по графиките, които създадохме, може да направим една презентация на нашите колеги или съответно шефове и така нататък. Естествено, важно е да си подреждаме дашборда като хората. Например, ето в случая тези цифри са прекалено големи. Те могат да бъдат форматирани, да се намали тяхния размер или съответно можем да променяме разположението на нашите таблици, на нашите графики, за да имат красива визуализация. Това вече е по усмотрение на човека, който прави визуализациите. И всъщност като заключение от данните, които получихме, радваме се, че нивото съответно на нашите замърсители намалява с всяка изминала година. Съответно, казахме тренда, само да видим къде ни беше нашия тренд. Да, ето тренда на всичките като цяло намалява. Замърсяването в София намалява. Радостни сме за което. За съжаление, все още сме над нормите. Като прогноза за 2016 година, тя вече повече от половината мина, но като цяло, като прогноза за 2016 година би трябвало да сме дишали по-чист въздух. Надяваме се Open Government скоро да качат данни за 2016 година, за да можем да направим справка плюс още 12 месеца отгоре. И по този начин
се надяваме следващата година да не сме втори в тази неприятна класация за смъртни случаи, а да паднем доста по-надолу. Така, ако има някакви въпроси, може да ги зададете на полето отдолу. Така, не са ви включени микрофоните, тъй като не се получава прекалено голяма шумова замърсеност, не само замърсеност на атмосферния въздух за сега. Но ако нямате въпроси или ако от въпросите възникнат в последствие, можете да ги задавате на нашия имейл адрес office@team-vision.bg. Обещаваме, че на всички въпроси ще отговорим. Какво друго мога да ви кажа? Така, освен да ви пожелая, приключихме малко по-рано, но да ви пожелая приятен ден и много успехи с така, нашето табло. Надявам се, че вебинар е бил полезен за вас и ще ви очакваме и на следващия вебинар. Благодаря ви за вниманието.